следващите дни. А сега поглед към сигнал за опасна сграда близо до центъра на София. Наша зрителка ни писа от името на хората, които живеят на ъгъла на улиците Опълченска и Враня. Всички ние сме вече отчаяни и направо не знаем на кого да се оплачем. Става въпрос за недовършена сграда от 1995 година до блока. Сградата се състои от три недовършени етажа, обитавани от всякакви маргинални елементи. Емил Митев направи проверка на място. Сега го включваме на живо с още подробности. Емо, към теб. Добро утро. Здравейте, добро утро на нашите зрители. Аз се намирам на втория етаж на сградата. Проблемът тук датира още от 95-та година. Ако нашите зрители могат да смятат бързо, това са 26 години, в които проблемът тук не е спирал. Както казах, както се пише и в писмото, има изключително много бездомници, които идват тук. Аз това и видях, между другото, на втория етаж, импровизирани легла, които са направени от донапрение и какво ли не. Виждате и тухлите, които са изпопадали от самата сграда. Тя, освен всичко друго, е опасна след 26 години, подложени на метеорологичните условия. Тук виждате и колко хора са събрали. Всички те са живущи и съседи на тази сграда. Цвета Кирилова, която ни подаде сигнала. Да. Първо започнем с вас. Добре. Да ни кажете как се живее с подобна сграда. Ами, как се живее? Живее се отвратително. Смисъл, в тази сграда е пълна с наркомани, проститутки, пожари непрекъснато. Викаме пожарната да идва до тук. Освен това, вече три трупа. Последният дори беше изгризан от мишки. Ако искате, вярвайте, ако искате, не вярвайте. Всяка година пишеме до кмета, до Министерство на вътрешните работи, до общината, до второ РПУ. Абсолютно нищо. Един и същ отговор, нищо не може да се направи. Виждаме, че много бокуци има сега. Нашия оператор показва, да, какво е вътре. Ами минават тук коли, спират си, виждат, че се фърлили други бокуци и те си фърлят бокуците. Миризмата е ужасна. А децата се страхуват. Ето това момиченце вчера го има кученце, изпрати го до вратата, защото го беше страх от хората, които излизат от тук. Има една жена, която много ме стряска и тя обикновено е много слаба и продава наркотици и обикновено ето на там отива с мама ми каза с нейн клиент и ме е страх от нея. Имате ли пререкания с тези хора? Говорили сте си с тях през всички тези години? Не. Не сме говорили, просто нас не ни е приятно да говорим с такива хора, но последния инцидент, който стана, беше миналата седмица в четвъртък. Бяхме викнали едно момче от квартала да почисти мазето, за да викнеме да го обезпаразитят. И той сложил някакви дъщици към строежа, излязал някакъв мъж с камуфлажни дрехи, който го беше пребил с тръба. И ходихме до Пирогов, кара си медицинско, подали сме жалба във второ район, но нали, той отиде и си подаде. Но това не може да продължава така. Той може да... Посред бял ден, 10 сутринта. Посред бял ден. А тук има офис на второ РПУ, от двама полицаи, три пъти седмично стоят. Ето там, на две крачки. А това не е ли парадокс? Ние се намираме само на стотина метра от Рези също. От среща, да. Тук минават от Рези, по цял ден ходят в една кръчма да обядват, минават и... Има също и сграда, която е за малки деца тук, да, срещу нас. Да, майки без бащи на децата си. Тук има бебета непрекъснато. Бебета и малки деца. Непрекъснато. Тук има и други хора също, които са от блока. Страх ли ви е да минавате тук нощно време? Е, как? И не само това. Се палят огньове. Вече два пъти се палиха тук огньове. Виждаха се пушеците. Посред бел ден, след обед, към 2-3 часа, пуши нагоре. Аз ще се обаждам на 112. И един път през нощта, така към 9:30 ли беше, пак така, нагоре, пушеци. Горът тук. Какво горът? Не знам. Мирише целият квартал, се умирисва. Инженер Анатолий Киров също е при нас. Да ни припомните, виждаме колко много книжа сте оставили тук на капака на тази кола. Тази сграда частна ли е? Частна ли е имота? Добро утро на зрителите на BTV. Да, сградата е частна. Проблема датира от много време. Сградата, строежа е започнал от 95-та година. Още поради липса на финанси явно е замразен. Хората казват, че пишат постоянно писма, да, и какво ли. Не, да, знаете за него. Изключително неприятно е. Общинската районната администрация е предприела многократни действия с цел обезопасяване, с цел ограждение, недопускане на външни хора вътре към имота, към собствениците на имота. В течение на годините ние сме имали и предписания към собствениците.
Това предписание беше вкарано в съда. Съда потвърди предписанието, след което районната администрация състави акт за установяване на административно нарушение. Колко акта има наложени тук на собствениците? Няколко са актовете. Най-големият акт е на стойност 1500 лева към собствениците, който е платен и след поредното плащане на акт. Виждате останки от загражденията, които собствениците направиха, нали, по наше предписание. Първо беше сложена ограда от ЛТЛ Марина, която беше разграбена. След това имаше мрежа, която беше оградена имота в момента. След което направих заграждение от оплетка от телена мрежа. Те ги свалят, то се вижда. Те ги свалят и си влизат. Да, госпожо Кирилова, има ли резултат всичките тези санкции? Казват хората, че налагат, да, и парични резултат. Санкции. Мрежата един-два дена и вече срязват. Освен това искам да кажа за тротуара. Тротуара е общинска собственост. Тук няма тротуар. Хората, които живеят на номер 5, колички, всичко трябва да минават по платното. Да. Уличката е малка, но в независимост от това минават много коли от тук. Какво трябва да се направи тук? Какво искате и вие, хората, които се събрали? Трябва да се направи как? Какво? С сградата става въпрос. А, за сградата. За сградата по възможност да се махне. Явно, че няма да се достроява. Да се махне по някакъв начин. Живеем в 21 век. Невъзможно е така в центъра на София да страдат толкова хора заради няколко собственици. Заради това, че общината не може да направи нищо. Нито кметството, нито общината. Аз просто не мога да разбера как може такава безотговорност. Инженер Киров, просто... може ли да се срине тази сграда, както искат хората? По принцип сградата може да бъде срината. Разрешението за строеж е изтекло много отдавна, 95-та. Той е създано с 5 години от започване на строителството. Така че сградата в това си състояние е много опасна за преминаващите, за гражданите и за хората, които влизат вътре, изхвърлят боклуци или обитават постройките. Може да се ангажираме с някакъв срок и с обещания към всички тези хора, които са събрали тук, че тази сграда ще бъде премахната? Специално, значи, първо да обясня имота. Това са 4 обединени имота. Постройката и разрешението за строеж за тези имоти. Собствениците в началото на строителството са били 21 човека. В момента са над 21, много повече са, тъй като има починали, има наследници на тези собственици, за да бъде издадено предписание или каквито и да е действия да бъдат заповеди за премахване, трябва да се установи собствеността. Искам да обясня. Трудно явно. 21 души са все пак. Добре, госпожо Кирилова, само... 21 души. Извинявам се, какво е това много 21 души? Вие казаха също, че сте готови на неподчинение, така ли? Да, ще застанем на Опълченска и ще спрем цялото движение. А сутрин знаете какво движение е по Опълченска. Тук има 5 бебета, 8 деца. Всички ще излеземе. Явно това трябва да се стигне. Както разбрахте от общината, тук са налагани не едно и две предписания и глоби. Въпреки това, собствениците не предприемат никакви мерки. Хората от квартала пък се заканват, че ще блокират дори движението в някой сутрешен час, ако не бъдат чути. Надяваме се, че все пак някой ще обърне внимание на този казус. Виждате колко опасно е всичко това, което се случва тук. Емо, благодарим ти. Наистина ние се надяваме, че всичко това, за което ни разказва, ще предизвика реакция от институциите, защото видяхме, че много хора са заинтересовани от това. Да, един стар казус, много документация и дълга предистория.